Здравейте, добре дошли на кафе. Вторник, както съм казала, не ми е любим ден. А прави го любим срещата с вас и с зрителите ни, а и това, че сме подготвили доста интересни неща. Но вие тук е много пасивни, ми се струвате. Тая част на панела напоследък... Пасивни? Да. Колко сме, вчера навивах чаша с вино. Той е там, Сако, иначе как танцува сега? Днеска съм решил просто да бъда красив в елегантен костюм. Не може, загрявай обувките. Добре, извинявай, че тук неща да разказвам. А Жоро, какво ще бъде днес? Аз показах новото движение гонене на муха от стая. Новото движение почти не го разбрах. Добре, искате ли днес да... Ма много са малко, тук са само двама от панела. Аз реших да противопоставя тази част на панела, как да я нарека по... Дървената! Няма да я наричам никак. Да, срещу тази част. Добре, съгласни сме. Ние сме контузени. Ние сме само двама, просто съгласни. Ела при нас, айде. Някой измисля ли някакво предизвикателство? Сега ще го измислим. Първо искам да ви представя най-новото модерно мега модерно предизвикателство в любимата платформа на Анди TikTok. Искам да видите какво е то. То е следното. Човек ще седи някъде и рязко му се казва Муфаса. Пуска му се ето тази песен. Точно така Everybody Dance Now от 1990 година. И ти трябва веднага да започнеш да танцуваш. Както виждате, в случая това се пада на пилот. За щастие той не е в полет. Защото ако му се наложи до 100 летят да почват там. Но това човек е случай да предизвикаме. Нашия случай, колеги, Муфаса. А, така. Анди, айде. По-силно, бе. Какво ми го плаши това? Едва, да. По-силно. Ти ли си нашия представител? Анди, аз не мога да ти готова. Жора, айде, бе. Браво, Анди. Анди е най-добра. Тая част на панела е по-добра. Браво. Ай, двамата са. Чакай, ще танцувам. Специално за моите приятели в апаратната. Много хубаво се получи. Само дето хората да знаете, винаги са в готовност за това парче и за този танц. Защо го казват с името на анимационен герой? Муфаса беше на от цар Лъв Татко. Няма обяснение. Това е дълбокият интернет, Дарко. Това е TikTok. Там нещата просто се случват без каквото и да е логично обяснение. Нали, Николче? Точно така е. Той Муфаса умря. Не трябва да е някаква по-тъжна песен. Спойлер! Спойлер! Деца гледат. Празник е. Еми, деца Муфаса умря, съжалявам. Да, знаете, че днес, колкото пъти се пусне тази песен, трябва да почвате танци. Независимо какво правим, как го правим и така. Ако я пуснете, значи, по-силно ще разцепим. Това е малко като в Big Brother, помните ли, изведнъж пуска с някаква музика и всички трябва да стават и да почват. Да. Значи днес по някое време пускайте Муфаса и тук тая част са длъжни да приемат предизвикателство. Значи за тях танците, за нас някакви по-интелектуални такива. Да, разбира се. Друг ден ще си красив. Аз затова не искам да казвам каква е тая част на панела. Ние сме интелектуалната част и за нас ще бъдат такива по-интелектуални игри, но след малко ще ви покажа какви ще бъдат точно. Така, колеги, ако приемем, че започнахме с изкуство, аз още го подлагам на съмнение, но да приемем, че започнахме с танцово изкуство, искам да продължим с изкуство. И сега ще ви разкажа за едно прасе, което обаче не е обикновено прасе, а е световна знаменитост в сферата на изобразителното изкуство. Прасето е родено в Южна Африка и е трябвало да стигне до една кланница. Намира го обаче една природозащитничка, любителка на животните, като нашото Николче. Решава да спаси прасето, взема го и го кара в един резерват. Там му създава прекрасни условия за живот. Дава му първоначално да си играе с футболна топка, с тенис топки. Прасето проявява умерен интерес. Когато обаче вижда платно и четки за рисуване, а защо те са в резервата, аз не мога да отговоря на този въпрос, хваща четката с зурлата и започва изключително енергично да рисува върху едно платно. Ама с такава енергия все едно виждате най-скъпо продавания американски художник Джаксън Полък, който е известен с това, че буквално е изливал боята върху платното и започва да рисува. Ценители на изкуството преценяват, че тези творби са забележителни. Картините се продават за няколко хиляди долара. Прасето вече има първа самостоятелна изложба, която се казва Грух. Освен това, неговото име е не случайно. Той се казва, тя се казва Пикасо, което е фактически заигравка с английската дума за прасе Пик и великият испански художник Пикасо. Сега менторката на това прасе обяснява, разбира се, защо прави всичко това. Първо, да сме погледнени на изкуството по друг начин. Тоест, че изкуството може да се създава от всякакви хора, както от животни. И да погледнем и на животните по друг начин, защото очевидно има самородни таланти сред тях.
И аз, като научих тази невероятна история, мога да кажа единствено като Радичковия герой Гоца от Суматоха, мамка му и прасе. Разбира се, Гоца го каза по съвършено друг повод. Той си загубва прасето, търси го навсякъде. Дори мисли по едно време, че е влязло прасето в него и му рови тук в цялото тяло. А накрая, къде го намира, то се заровило в кочината, седи срещу него и мига ни лук яло, ни лук мирисало. Но това е прасето на Радичков. А това е световна знаменитост. А той наистина с каква енергия рисуваше? Да. Видя ли какво прави? Той не може да бъде спрян. Ама аз се опитах да нарисувам и моето става много по-грозно. Ние го показахме на зрителите. Аз съм учуден, че са продадени тези картини, да. Защото не знам дали знаете, но авторските права на произведения на изкуството, създадени от животни, са много сложни за уреждане. И това стана скандал преди няколко години. Ако си спомнете, имаше правата една маймуна, която... една маймуна си направи селфи. Да. И съответно фотографа, чиято техника беше използвана, каза, че това е негова снимка, но от Google казаха, не е вярно, тази снимка принадлежи на маймуната, съответно тя е публична собственост, но не знам как стоят нещата с картини, нарисувани от прасета. Не съм се интересувала, обаче... Онази маймуна е друго, тя не беше ничия собственост, но тук сега, това е ако моят домашен любимец Балдолино почне да рисува, как така аз няма да това се възползвам от това? Това са картини на народа. Типа и едно завъртяло. Народа не ми гледа Балдолино, аз си го гледам и той е мой. Нормални мера на котки нямаш. Надявам се менторката да няма предвид, че изкуството е свинщина. Не, оставаме на тази вълна, Дарко, оставаме на тази вълна. Спомняте си в... Игри на волята, как някои такива интелектуални занимания понякога решаваха изхода на играта повече от физическите такива. Сега ви предлагаме едно такова, казва се пъзел за високо напреднали. Да видим този пъзел. Ето го, продава се в добрите месарски магазини. Да, виждате оригинала и виждате купченцата, парченцата, пъзел. Да. И трябва да се докара до това състояние. Сърдита съм ти и днес ще се скараме. Така ли? Защо? Какво? Вчера жълта прес написа, че сте се карали. Айде, днеска да се скараме заради пъзела, искаш ли? Да, айде. Юликова работа, мен ми е жал за прасенцето. Бих го взела вкъщи, ти на пъзел си го направи. Много съм любопитен да те видя с прасенце вкъщи, Николче. Да, може. Между другото, може да ме видиш с почти всякакво животно, така че много не... С жираф? С жираф, да. Ама само в Софийския зоопарк. Абе, Юли, той Джордж Клуни гледаше прасе, пък ти сега какво имаш също прасе домашен? Има декоративни прасета. Ама вземете си по едно прасе, не дейте само да кажете, че глупото прасе. Ама виж това колко е сладко, което е нарисувано. Ми сладко е, това е. Колеги, доста е трудно да си прасе предвид приближаващите коледни празници. По принцип, според мен, е тъпо неприятно да си прасе, е, да. Защото много неща не можеш да правиш, ако си прасе. Искам да ви покажа едни прасеница, които са се дегизирали за Коледа с надеждата да им се размине. Ето, колегите сега ще покажат една много смешна картинка. Бавя си картинката, затова мога да ви разкажа някакви лични неща. За себе си спирам да разказвам. Ето, виждате ги. Плуват си и отгоре пише Коледа иде, братлета, ако нещо питат, лебеди сме. Това е хубаво. Не знам с тази дегизировка дали ще ни се размине. Добре. Лебеди, мравояди, както искат се наричайте, в чинията. Но искам да дам един съвет на всички прасенца, които ни гледат и ни разбират, че най-подходящите държави, в които да емигрират сега покрай празниците, съответно най-вегетарианските държави в света, са Индия, където 38% от населението са вегетарианци, Израел на второ място с 13%, Тайван с 12% и учудващо за мен Италия, като страната на прошутото с 10% и Австрия, като домът на Виенския шницел с 9%. И в никакъв случай не ходете в Люксембург, защото Юли каза, че там транспортът е безплатен. Да. Обаче това е най-месоядната нация в света. 136 кг и половина месо на година изяждат. Аз мисля, че ако отида в Саудитска Арабия, няма да имат проблеми. Аз също си мисля, да, в мисулманския свят да си изберат. Да, най-добре. Да, мале, каква статистика, как се подготвя въжба. Ами така правят професионалисти. Не ме подценявай. Листи Дарко така правят. Разбрах. Аз според мен, като я гледам тази снимка, според мен това са малки заблудени прасенца, които въобще не очакват какво ми се готви по Коледа и се готват за Йорданов ден. А знаеш ли, че имаше и Никол, къде беше, имаше един остров към теб, Бахамите. Кой да знае този остров? Анди, извинявай, аз не те виждам. Да. Тя е по островите. Където имаше прасета, нали, и ходеха и се къпеха с тях, Анди, и си плуваха. Да, имаше, да. Сещате ли се? Те бяха атракция туристическа. Седат си прасета. Не беше ли на Бахамите? Не беше на Карибите по-скоро някъде. Не, на Бахамите. Добре. Айде, уточнете се накрая. Като стана дума за лебеди,
ще ви покажа, че Лебеда вече се е превърнал и в произведение на изкуството. И той. В една сфера. Ама не може да си представите за какво става въпрос. И хора, аз като го видях това нещо, наистина паднаха ми очичките. Погледнете за какво става. О, това е яхта, Слънчице. Жестоко. Жестоко предложение. А между другото, яхтата събира около 60 човека заедно с екипажа. Аз смятам, че така де... Сега да не ставам банален, ама един тимбилдинг на тая яхта. Не си банален. Защо? За яхта жестоко, не сме предлагали нищо. Вижте го какво нещо. Значи това наистина е произведение на изкуството. Значи аз да ставам като Леличка, само... 24 човека събира и 10 човека екипаж. Не, 60 човека събира. 24 човека гости и 10 екипаж. Не е човека, не е човека мерната единица за яхти, манекенки е мерна единица за яхти. По две значи. Това е дело. Така, това е дело на италианския дизайнер Пиер Паоло Лазарини. Електрическа е яхтата и се казва Авангардия. Дълга е 137 метра, хора. Вау. Интересното при нея е, че контролната зала се задвижва с шията на Лебеда. Смисъл, контролната зала е главата. Тя може да бъде високо горе, може да бъде ниско долу, включително може да слезне може долу и да поплува. В една това реално ли е, Ведарко? Моля? Според мен това е нещо като кораба на Хан Соло. Това е хубаво, ама го няма на живо. Все още не е произведено. Да. Предстои да бъде произведено. Прототип. За производството му бива да бъдат похарчени около 500 милиона долара. Но Никол, голяма е яхтичката, може би някой е прав. Да. Не, аз съм сигурна, защото... Виж, че има върхолетна площадка, освен че има върхолетна площадка, тази... Има две хеликоптерни площадки, може да се паркира три автомобила вътре. На яхтата. И другото, че може да превозва коли. Може да преде три автомобила, казвам. Но между другото, най-скъпата яхта, не знам дали тази ще е най-скъпата, но най-скъпата е златна и струва 5 милиарда. И е на някой... собственост на някакъв малайзийски олигарх. Еми, ако и тази я направят от злато, електрическа е тази. Да, електрическа, Анди, кажи. Да. Ще говоря с тати и ще видим дали нещо може да се направи. Еми, ако искаш трета година, то малко стана вече твоето... Тимбилдинг, ти ако ми намалиш все пак и таксата ми за участието в предаването, може това да помогне, но нали, да не се разправяме за такива неща в ефир. Зададен е въпросът в Instagram профилът на кафе, долна черта афиша, който ви съветвам да последвате. Промени ли се и как, ако това е станало, външният ви вид по време на изолацията? Това е, много хора се оплакват от различен вид промени. Боже. Очакваме вашите и бъдете креативни. Аз сега разбрах, що съм се променил. То било заради изолацията. Да, не е защото. Промени се, защото я да видя, хапвате ли нещо. Трябва да минем. Днес е световен ден на чая. Иска ли някой чай? Аз искам. Аз винаги искам чай. Добре, за мен и за Никол Светлин ще направиш и по един чай. Това нали е безплатно? Вземете повече. Ма искайте и вие, защото с чая, като говорим как се е променил външния вид, може да влизаш във форма. Има различни видове чайове. Бистра, можеш да хидратираш кожата си, да изглеждаш добре и така нататък. Можеш да се лекуваш от много неща с билки и чай, между другото. Да? Разбира се. Без съмнение е много полезно.